Ото станаме Кемал Сойдер е най-голямата звезда в България ли? Не, верно. Пако Рабани, мисля, че е. Аз по принцип подкрепям братко. Мисля, че Пако Рабани е себе кардинал в нещата, ама това е задълбочена история. Така, сега, готови се да изпеем едно парче, което го изпълнявам с една ретро шалга. Хиена, щях да кажа. Динозавър, легенда. Легенда! Обелях и остарявам, но сърце цял живота своя ставам, па макар и прося, ти си моето имане. Господи, благодаря ти, че мога да пея. Иначе нямаше как да го изпея това. Ти ми взе душата, мой ангеле, моя сладка мъка. Но има друго, което звучи така по-съвременно. Най-моли ме, като чуя, като чуя. Да, Теди Александрова е една единствена, не на милион, не на милиард, а въобще на цялата планета и от целия космос. И добре ли се чува? Аз искам само да ви е яко тя вечер! Викаме някои дами да ни спият. Чакай, това ще е по другата част. А, добре, добре. Ага. Ето бе така, нещата ги правим така. Теби ти имаш две, ти имаш две. Почти съм ги преценила, да ти кажа. Е, ти остават за мен, по-направо. Ти добре ли си, бе? Я очакваш да се дръжкам, да се моля.